началото много хора ни критикуваха, почти цяла България. Никой не вярваше в нас. Казваха, че сме на нивото на клубен ансамбъл, че съчетанията ни са като за погребение. Ще започна от шушукането между хората и се стигне до форумите в интернет. Въобще наистина получавахме критика от много места. Сформиран в края на 2009, няма и година по-късно ансамбълът печели бронз в шампионата на уредите на световното в Москва. Момичетата на Илияна Раева спечелиха квота за Олимпийските игри в Лондон. Убийствена конкуренция. Направиха го ударно, така че да не оставят никакво съмнение, че са заслужили мястото си в Олимпийския турнир. Завърнаха се в България със световни титул. Лондон, завършвайки на 6-то място. За момичетата сега всичко започва от начало. Гимнастичките са в пълен състав в залата, по-мотивирани от всякога да се борят за успехи и за така мечтания олимпийски медал. Ансамбъл Михаела Маевска Величкова, Ренета Камберова, Светелина Стоянова, Светелина Найденова, Християна Тодорова. Това са златните момичета на България. Състоянието на световната шампионка Цветелина Стоянова, която вчера направи опит за самоубийство, остава тежко. Тя е в съзнание, но е на апаратна вентилация, която периодично се включва. Вчера около 13 часа и 40 минути гимнастичката скочи от 6-ти етаж на апартамента, в който живее с баба си в столичния квартал Надежда. Тя беше транспортирана в Пирогов в много тежко състояние и претърпя двучасова животоспасяваща операция, при която беше изваден делака й. Ние сме с теб, Цвете наше. Изпращаме ти цялата сила на света и вярваме, че ще се справиш, защото си истински боец. Нашата обич към теб е безгранична и вечна. Ще го направим за теб, ще играем за теб. В момент изключително тежък, кошмарен, влезе Бубето Казанова. Тя не е била част от този организъм, който сте били вие допреди 5 дни. Как й помогнахте? Аз съм изумена от нейната воля и от нейния силен характер, защото тя буквално имаше 3 дни да влезе, да научи мястото на Цвети.